Аз ви благодаря, че днес сте тук, защото освен честита баба Марта, която желая да ви кажа да бъдете здрави и да ви носи много късмет, искам да споделя с вас, че днес се навършват 16 години от започване работата на административните съдилища. И ние всяка година отчитаме този ден, тъй като се гордеем с постиженията на административното правосъдие. Нашия съд допринася изключително за това. Вече 16-та година нямаме нито един акт, който да е постановен извън законовия едномесечен срок след обявяване на делата за решаване. Високо натоварени сме, а за тези 16 години административните съдилища са постановили над 500 000 решения. Така че вярвам, че ще продължим така и за напред. Радвам се, че споделяте нашия празник днес и давам думата на господин Воткаджиев. В класически си врат омоз е вид агресивно поведение. Той винаги е целенасочен. Няма такъв филм като тормозя без да искам. Винаги е от страната на по-силния към по-слабия. И най-важното, тормоза не е еднократен акт. То е повтарящо се действие. И много често е ескалиращо. Може би от нещо дребно към нещо по-голямо. Винаги злонамерено. Тормозащия знае какво прави и какво причинява. Айде сега почваме да правим съпоставка. Традиционният тормоз. Кога може да ви се случи? В училище. Примерно. Колко време сте в училище? 5 дни на седмицата, 7 часа физически. След няколко години в това училище вече няма. Онлайн тормоза обаче може да бъде 24-7. 24 часа, 7 дни, 365 дни в годината. Нон-стоп. По всяко време. Кое може да бъде тормози в училище? Като казвам традиционно тормоз, ще отгледим училищния тормоз. Вие сте ученици. Кое може да бъде тормози в училище? Съученик, съученици, други от това училище. Някой навлет, който дошъл в това училище отвънка, че доколкото знам, вече го няма това. На времето идаха външни хора в нашите училища и ставаше масово, вече доколкото знам е прекратена тази практика. Да кажем ограничен брой хора. Дори да сложим хора, които да тормозят от училище до вкъщи. И той да го сложим. Онлайн може да тормози всеки на този свят. Не е нужда да е от Добрич, не е нужда от България, не е нужда от Европа. Може да е някой от Индонезия, ЮАР долу, от Аляска. Вижда ви профилната снимка, нещо ни го накефти и дай. Две думи за безопасността. Какво може да направите, ако сте жертва? Това е много важно, запомнете го. Повечето инстинктивно трият, каквото е написано, прекъсват, блокират чатове на само податели. Не. Най-грешното е, ако направите. Запазете доказателства. Една снимка на един чат е по-силно от 1000 думи. Да се вижда кой, кога, какво. Да се вижда ясно датата. Да се вижда текста. Да се вижда профила. Следваща добра практика. Говорете, споделете с родителите си. Страхвай, че ви кажат Минди и Флиза. Няма да го направят. Достатъчно сумно да ви кажат да вземат мерки. Обърнете се към полицията. Има си вече специални отдели, които занимават с това нещо. И вършат работа. Говорите с учител. Който е училищен психолог също. Не си мислите, че един тормоз, онлайн или физически, като е започнал, ще спре. Кой ще каже, той ще спре. Еми, повечето пъти не спира. Център за услуги Златодара с тотален хит. Професионален робот за изправяне на джанти и най-ново поколение професионална машина за баланс на гуми. По-добрата машина означава по-добра услуга. Оферта на месеца. Топ цени на гуми втора употреба.
Център за гуми Златодара разполага с квалифицирани кадри за перфектен монтаж на гумите на вашия автомобил. Улица Отец Паисий, зад втора градска поликлиника.